There they are. Ah, supper is coming. Are we recording? Yep. There is a little kitty. Ришко. Ришко. Ришко на. Какво? Да, само ти забременява, гледам аз. И още едно две бремени. Аз съм станал, яхме съм. The little kitty is not hungry. Ready to roll? Ready to roll? How's your English? Not good. Make a win. Make a win? They're fine. Ще валят салами. Ей, дъжд от салам, кой виждал, а? Айде за саляма! Салами!
тренинг салами. Да, да. Затваряй ги, затваряй ги. Затваряй ги, вие те се виждат от дупката. Не сме готови. Хайде, затварям ги аз. Окей, Кити. There is the devil. Come on. Come on. Go in. Go in. Go in. Go in. Come on. All right. This is for now.